Карл Густав Юнг е казал: не срещнеш ли сянката си, тя ще определя живота ти, а ти ще го наречеш съдба. Не говорим нито за мистика, нито за поезия, а за един строг психологически закон. Сянката е частта от личността, която човек не приема за себе си. Не е задължително да е лоша, като агресия, сексуалност, завист, алчност, желание за власт, уязвимост, страх, а понякога дори и силата и харизмата се приемат за сянка. Всичко, за което са спрели да те одобряват или обичат още в детството, психиката крие. Така се появява разцепление, социално удобното аз и изтощената сянка. Образуването на сянка започва още в детството. Всеки път, когато детето е накарано да разбере: не можеш да бъдеш такъв, или не се сърди, или не се чувствай по този начин, или бъди удобен, отвътре в детето се фиксира извод: тази част от мен е опасна за любовта. Това не изчезва, то отива в подсъзнанието. Защо сянката унищожава живота? Защото тези изгнанници, които потискаме като гняв, негодование, агресия, сексуалност и така нататък, започват да живеят самостоятелно, без морал и контрол. И колкото по-дълго това се игнорира, колкото по-трудно и болезнено, толкова това по-болезнено избухва. Срещата с сянката не се случва по избор на човек. Започва, когато старите роли рухнат. Образът на добър човек престава да работи, а контролът изчезва. Най-често се случва след 30-40 години, при кризи, след загуби, предателство, прегаряне, депресии или повтарящи се житейски бедствия. Къде се проявява сянката? В проекциите, когато сме особено ядосани за нещата, които отричаме за себе си. В една връзка е, когато примерно те привлекат опасни, студени или разрушителни хора. Също така се включват внезапни промени, проблясъци на гняв, зависимости, самоунищожение. А в тялото се проявяват чрез психосоматика, тревожност, безсъние, паника, атаки. Защо човек нарича това съдба? Защото сянката изглежда е външна сила. Просто ми се случва. Не винаги получавам такива хора. Защо винаги получавам такива хора в живота си? Не разбирам какво ми се случва. Но всъщност това несъзнателно управлява живота ви. Не срещнеш ли сянката си, последиците са почти неизбежни. Повтарящи се сценарии, самосаботажи, празнота с външен успех, невъзможност за интимност, загуба на смисъл и усещане, че не можеш, не живееш собствения си живот. Приемането на сянката не означава извинение. Аз съм такъв, аз съм гневен, аз съм завистлив, аз съм... Това означава да виждаш, признаваш и поемаш отговорност. Тогава агресията става граница, сексуалността става живот, амбицията става сила, страхът става интуиция, а гневът става енергия за промяната в живота ви. Юнг е вярвал, че интеграцията на сянката е началото на психологическата зрялост и истинска свобода на човек в живота. Ако има неща, които не може да преработите, като емоции, не можете, въпреки че се опитвате, може би трябва да потънем по-дълбоко във вашето подсъзнание, за да работим
чрез констелации. Имам набор от най-различни терапевтични колоди, чрез които ще терапевтираме проблематиката. Така че може да се свържете с мен за повече информация на лично съобщение или да ми пишете съобщение във Viber, Telegram, WhatsApp за констелация. Може да последвате и страницата ми във Facebook Естрея Езотерик. Там също качвам интересни материали ежедневно.